Както всички знаем, родителите са изключително важни в живота на детето и моделът, който се формира още от началото, е работа на родителите. Нещо, което е много важно и което ние искаме да постигнем в родителските срещи в бар, е да има едно пространство, в което да има комуникация между учителите и родителите и свободно да можем да говорим на темата алкохол и защо децата ни е рано да го консумират и най-важното, което е всъщност, че има време за да го опитат. А защо сме избрали тази възраст? Всъщност най-важната възраст, в която е подходяща да разговаряте с децата си за алкохола и за това, че те имат интерес към него, е тази, когато те са в 4-ти клас, на прехода на възрастта преди юношеството, когато вече те наистина ще имат много по-сериозен интерес към това да опитат вече алкохола. За да говорите с тях, това, което на нас много ни се иска да ви помолим, е да говорите спокойно, да бъдете абсолютно автентични и истински като родители, говорейки с тях, защото децата се притесняват и често не ни питат на тези въпроси, точно защото много се страхуват и от отговора, който ще получат, от забраната или от спестяването на информация. А вие в крайна сметка като родители сте основата, от която те могат да черпат информация и повярвайте ни, всъщност по този начин те ще имат много информация и ще се чувстват много по-защитени, когато наистина се сблъскат с първия опит и първата среща с алкохола. Много ценен ресурс, който може да ви помогне и да ви даде доста повече опорни точки, е наръчника за родители, който сме подготвили. В него има ценни за нас съвети, като това да говорите с децата си в една спокойна атмосфера, като това да бъдете честни и автентични, когато искате и наистина да повдигнете всяка тема. Нещо, което е много ценно за нас, е разговорите да не се превръщат в лекция и да няма момент, в който ние получаваме децата и в който ние по-скоро им даваме теоретично защо не трябва да се пие алкохол. И нещо, което е много ценно, е да успеем да заменим защо не трябва с интересни неща, хобита, занимания, теми, които децата ни биха запълнили времето си, защото много често всъщност употребата на алкохол се случва в компания от деца, които всъщност нямат друго занимание и тогава интересът към алкохол със сигурност значително нараства. Друг важен момент е всъщност, когато детето ви въпреки всичко опита алкохол и като един млад организъм, каквито са техните, често първите срещи с алкохол, ако не са премерени, те завършват с това детето да не се чувства много добре, да се пребере по-пийнало, да му се вие свят. Много е важно всъщност всеки от вас като родител да усети детето си и да говори по начина, по който знае, че то ще почувства разговора. И бъдете сигурни, че децата със сигурност имат чувството на вина в себе си. Кампанията, която провеждаме и родителските срещи в бар, всъщност целят да отложим максимално първата употреба на алкохол от деца и всъщност това, което като още повече информация може да получите на нашия сайт преди18.org. На него ще намерите наръчници, контактите ни и ние винаги можем да ви бъдем подкрепа, но не забравяйте, че всъщност може и да се обръщате към училищните психолози, учителите, класните ръководители на вашите деца и по този начин да организирате една такава среща и дискусия.